Глава 3. Ето защо аз, Павел, съм в окови заради Исус Христос в полза на вас, езичниците. Вие сте чули за разпоредбата на Божията благодат, дадена ми за вас, че чрез откровение Бог ми възвести тайната, както по-горе ви писах накратко. Когато четете това, можете да проумеете как съм вникнал в тайната на Христос, която не беше известена на хората от предишните поколения, както сега се откри на светите му апостоли и пророци чрез Духа. Това стана, за да бъдат езичниците сънаследници, съставящи части на едно и също тяло и съпричастни на Божието обещание. Чрез Иисус Христос с благовестието, чрез което станах служител с благодатния дар на Бога, даден ми чрез действието на Неговата сила. На мене, най-малки от всички вярващи, беше дадена тази благодат – да благовестя на езичниците за неизследимото Христово богатство и да изясня на всички в какво се състои разпоредбата на тайната, скривана от векове у Бога, който създаде всичко чрез Иисус Христос, та многообразната премъдрост на Бога сега да стане чрез църквата известна на небесните началства и сили, по предвечното определение, което Той осъществил чрез Иисус Христос, нашия Господ, благодарение на когото имаме дразновение, с увереност да се доближаваме до Бога, чрез вярата в Него. Затова ви моля да не падате духом пред моите скърби за вас, които са за ваша слава. Затова прекланям колене пред Отеца на нашия Господ Иисус Христос, от когото получава име всеки род на небесата и на земята, за да ви даде според богатството на своята слава, крепко да се утвърдите вътре в самите себе си чрез Неговия дух и Христос да се всели в сърцата ви чрез вярата, та вкоренени в любовта и върху нейната основа, заедно с всички вярващи да проумеете ширината, дължината, дълбочината и височината. Въобще да узнаете любовта на Христос, която превъзхожда знанието, за да се изпълните с всичката Божия пълнота. А на този, който чрез действащата в нас сила може да извърши много повече от всичко, за което молим или помисляме, на Него да бъде слава в църквата чрез Иисус Христос, във всички родове навеки. Амин.